Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Добро утро, часът е 7. Вие сте с Посветил нас. Аз съм Ангел Бончев. Близо 48 000 зрелостници се очаква да се явят днес на матурата по български език и литература. Изпитът ще се проведе в 750 училища. В 6 без 15 тази сутрин в Министерството на образованието и науката беше изтеглен вариант 1 на изпита. Тестът беше генериран сред близо 6 милиона комбинации в присъствието на министъра на образованието. Това се прави от години, като целта е да не изтича темата за матурата. Изпитът започва в 8:30, като зрелостниците трябва да се явят в училището, където са разпределени в 8 часа. За матурата са ангажирани над 9000 квестори. Максималният брой точки е 100, а изпитът се смята за издържан при минимум 30. Резултатите ще са ясни до 9 юни. Това, което е важно да знаят зрелостниците, е, че трябва да бъдат с служебната бележка, която може да бъде в електронен вариант, документ за самоличност и черен химикал в училището, където са разпределени да се явят. Пожелавам успех на всички. Убеден съм в техните умения, убеден съм, че те ще се представят добре, защото дългият период на усвояване на знания ще даде своите резултати. На добър час на всичките. Президентът Румен Радев ще връчи български документи за самоличност на Любчо Георгиевски и Благой Шаторов на церемония в Гербовата зала. Любчо Георгиевски е председател, а Благой Шаторов – секретар на закрития от властите в Северна Македония български културен център Иван Михайлов Битоля. Вицепрезидентът Илияна Йотова подписа указите за придобиване на българско гражданство на основание на техния български произход. Така се слага край на един парадокс, а именно председателите на българските клубове в Република Северна Македония да нямат българско гражданство, въпреки заплахите срещу някои от тях и срещу клубовете им, разкрити през април миналата година. За поредна нощ в Украйна беше обявена въздушна тревога. Украинските военни предупредиха за възможни ракетни удари в Одеса и Южната Николаевска област. Предупреждения имаше и за нападения с дронове в Киев и в районите на запад от украинската столица. Вашингтон и Лондон, чието лидери са в Япония за срещата на G7, обявиха нови санкции спрямо Русия заради инвазията и в Украйна. Санкциите на Великобритания засягат руския износ на алуминий, диаманти, мед и никел. Индустрията с диаманти на Русия се оценява на 4 до 5 милиарда долара. Санкциите на Съединените щати са насочени срещу руската военна машина, съобщи Белия дом. Европейският съюз също обяви, че ще ограничи търговията с руски диаманти. Ще продължим да оказваме на Украйна силна военна, политическа, хуманитарна и финансова подкрепа. Европейският съюз вече предостави повече от 70 милиарда евро на страната и предприе решителни действия за ограничаване на военните действия на Русия. Фокусът ни сега е да продължаваме да ограничаваме достъпа на Русия до критични за нея доставки. Ще ограничим търговията с руски диаманти и тези санкции са необходими и оправдани. Повече от 20 реки в Италия са излезли от коритата си, а жертвите на наводненията вече са 13. Регистрирани са около 280 свлачища. Хиляди хора бяха принудени да напуснат домовете си след проливните дъждове, превърнали цели райони буквално в острови. Кметът на Равена, който е сред най-тежко засегнатите от наводненията, определи ситуацията като най-лошото бедствие от близо век. Валежите, паднали за ден и половина, се равняват на количествата, равняващи се на обичайните за 6 месеца. А с нощи в Кан се състоя световната премиера на филма «Индиана Джонс и реликвата на съдбата». Това е петия филм за приключенията на прочутия археолог, изигран от легендата Харисън Форд. 80-годишният актьор пристигна в Кан със съпругата си Калиста Флокхарт. Преди прожекцията той получи изненадваща почетна златна палма.
Индиана Джонс и реликвата на съдбата ще излезе по кината в края на месец юни. Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.